дясно. Коко, не, не към вратара, Коко. Добре, Тони, браво. Марти, качи ме! Марко, Марко, Марко! Там, там, Тони! Добре, Марто, взимай! Добре, Марто, не е лошо, не е лошо. Колко отваряй? Два метра, два метра! Браво, свали долу, свали от покой! Най-ми писам, бе, той още го няма. Съдния вече съм се предвидил. Вики назад, свали от покой! Добре, му го е, Андрей! Браво! Дай, Ванко, дай, Ванко, дай, Ванко! Дива! Алексео, Алексео! Лево там! Алексео е за вътре към Лево, виж кой е допустил. Това топка, браво, Тони запазия! Трибал, скорост! Скорост! Така! Браво, добре, браво, Тони! Колко, айде! Давай там на линията! Малко по-навътре, светли! Хайде, Коко, залагай там, да. Залагай, залагай, няма значение. Дали един метър в ляло, дясно, няма значение. Идва стена. Можеш ляда. Да, при Богоев. Богоев наляво. Сами? Още. Още. Да я виждаш, още сами. Да е сред штопката. Още сами. Любо да е сред штопката. Стой така да си опция, сами. Не се затваря го. Хайде, Кокич. Той там Иване, върни го, да вижте, че са много. Бързо! Айде, давай, това си сам. Давай, Коко, изпълняй! Е, добре, Коко, браво! Айде, нареждаме се! Давай, нареждаме се, позиции, позиции! Давай, Дашев, Марто, айде! Давай, Коко, давай, Коко! Отзад, Викторе, Викторе, много си напред! Ти трябва да си подсигурил сами! Валя долу, Кокич, бързо долу нападне. Така, човек с лице. Аз да върви. Давай, седни. Айде, Марто, по най-прекия пас. Шопов, тръгвай! Колко още назад, колко? Свети, не се изхвърляме. Идо, 10. Движение, Светли! Не стой без да се движиш! Идо, 10! Опции, давай винаги! Браво! Вики, не се спърне, Вики, бързо зад гърба му! Бързо, Викторе! Сами тялото! Браво, Сами! Нишло, добре, Ванко! Давай, режаме! Дидо, излез! Дидо! Дидо! Иване! Иване! Шопов! Обикали, то я съм с водако. Айде се, Вики и Сами! Айде, Сутата! Браво! Айде, Светли, Динай! Браво! Браво, Светли! Браво, Коко, Тони! Супер на всички! Мило, отличен път! Айде, Светли, давай! Айде, мое тумче, давай! Никола, център, давай! Любо! Добре ли си? Добре, падна на работа ли? Айде, раздвижа го! Раздвижай, нямамо нищо. Айде, айде. Давай. Това беше дал, ще се скърам. Марти, качи! Играй! Дарба, дарба! Иване, връщай! Добре, извинил се. Не бе, Коко, Виктор ще... Сами ще изпълниш и играме. И чакайте, Светли, да го видим. Айде, Светли, стани да го раздвижиш, моето момче. Знам, че е лошите ритма, давай. Айде. Айде, смело, давай! Чопов, отстъпай, Алекс, отстъпай назад! Добре ли си, Светли? Айде, излез напред, нищо! Раздвиж, давай леко! Давай леко, раздвижай! Виктор, отвари, на, отвари към тъча, Виктор! Отвари, отвари, Вик! Айде, играем! Айде, играй! Рубаш, най-сотът! Алекс, какво ти? Нищо, Светли, нищо, нищо, нищо! Ти не погледна, трябва да погледнеш, давай! Няма нищо! Така стоиме! Тони, пренеси още малко. Айде, Сами, давай, гръба. Много спринт! Вики, дай, Марто, ти си! Да, зали!
Реакция, реакция! Дуба, задръж, задръж! Тръгвай, върху! Преса, вътре е дупката! Играй, Дашев! Да няма вода, румба! Не се изпърне, Викторе! Дай, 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 Вики, дай, Вики, само скъси! Браво! Ето, Жопо! Сами зад кръпа! Сами отивай, сами отивай, сами отивай! Дино спринт, дино спринт! Вики! Браво! Нишка, нишка, реакция, кава! Кава! Дашев! Виждате, кава! Ще пускам дупката, влез по-рано в самата дупка! Не дай, чакаш да виж колко ще остава в паса! Тръгни с тебе, тръгни с тебе! Иванес! Браво, Миро! Любо! Дай, Дашев, тръгвай с тебе, тръгвай! Идва Коко! Земя сам си, земя сам си! Сам си! Опция бързо! Земя сами! Ето го, Виктор! Пускай, пускай да върви, пускай да върви! Ширина, ширина! Сами даме опция бърза! Браво, Вики! Айде, движение, движение, движение! Давай, Марто! Алекс, земя! Бързо, земи! Просто играй сега, просто играй! Сега толкова между вас, Мина! Браво! Тони, слизай! Идо! Дай, Марто! Добре, Борисов, давай! Нищо, нищо! Браво, Коко! Давай, ставай, ставай! Айде, светли, близо, близо, близо! Браво, Сами! Пак си ти! Пак си ти! Браво и на двамата! Играй навътре! Светли, сам беше! Сам беше, върни се навътре да играеш! Айде, давай! Давай позиции! Аз ще стига с глупост! Казах да се бъдеш всичко! Давай то! Марто, много си назад, бе! Марто, много си назад! Защо се връщаш винаги до центъра? Давай, бързо, ето го вътре! Давай, Светли! Коко, айде, Коко! Давай, давай, то момчето е хванал, значи е видял, че е излезнал. Давай! След тая! Сами от тебе! Браво, Вики! Сетли, давай тялото! Личен! Добре, Богове! Иван, ти! Сестра! Вики, бързо зад гърба му! Така, Вики, добре си! Супер си застанал! Сами, взимай! Давай, Сами! Айде, Кон, Тони, движение, Сетли, дай да обучи на още, бе! Давай! Играй навътре с нея, още, още, още влизай! Добре, Коко, можеш да влезеш още с нея. Марто, Марто, при аут, искам да качиш, не да залепваш до предния човека, да застанеш между двамата. Нито знаеш вратаря дали ще изрита, нито дали ще играе късо. Да стани между двамата, и след играта на вратаря ще предвидиш къде да ходиш. Тони, Коко, качай, качай. Айде, Коко, затвори дясно. Тони, затвори го. А, така, добра, добра. Браво, Тони. Айде, обръщай лице, Тонка, Коко затвори леко тук паса, Сами наклони. Иване, ела! Браво! Нищо, Тонче, позиция, айде, Коко, давай! Светли, айде, позиция, Светли, бързо! Бързо наклони, Светли! Коко! Качай, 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 бързо, бързо при вратаря! Нищо, Коко, давай, подай прекия път, Сами, Светли, айде! Виктор, Марто, горе! Дай, браво! Дай, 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 дай! Давай, Сами, тялото! Зелено!
Давай. Дино! Стъпай сами. Дай проза на Иван. Проза на Иван. Дино, назад! Долу да падне, Марто! Сами, още! Пръд играй! Личен! Личен! Дай Тони! Дай Тони! Дай Тони! Дай Тони! Дай Тони! Директно от тяй! Марто, качвай! Сами близо! Сами близо! Окей, браво, Сами! Хайде го дигай стопа! Дай да стопаш! Краката му! Тони, давай! Тони! Тони! Айде, пак Даше! Пак Даше! Пак! Не, Марто, не се едно, тя, ти си сам. Ти си втори, тук е сам. Ти си сам. Дай! Марто, усилие, Марто, усилие, колко идвай? Чао, спринь до край. Ето го зова позад. Нищо, разберете се, думал, бъдим се, нищо, давай. Шапов, Шапов. Иван е дясно. Леко затваряй, затваряй го. Любов, спринт назад! Браво на всички! Любов, ла! Свети, дай още. Дай още, после ще слезеш. Давай още. Тони, още дълбочина, после ще слезеш. Колко бяга, айде. Станал, не е станало на крак, бягаш и търсиш нова позиция. Айде, Коко, взимай я. Окей, давай позиции. На, не, наш, тяхна е, Коко. Коко, тяхна е, бе. Дига, взима всичко наше, бе. Коко, зад тепе. Коко, зад тепе, издърпай тялото. А, така. Сами тялото. Дай до края. Пусти. Без ръцете! Обладей! Всеки път знаете как колкото да мине. Вие не виждате насъжение в ситуацията и пак я викате. Окей, изкарвали се. Давай, Тони, айде. Става, излизаш! Айде, Тони, сами излезте. Браво, Коко. Рубаки! Топка, играй! Да, шеф! Да, шеф! Те плесна им път. Идо, идо. Стой, стой вече, прибирай! Стой, прибирай! Сам си, сам си, превземай! Алек, слеза вътре! Примам един! Той паса не е там, бе, съди! Той, Тони, остана сам! Айде, Тони, заминавай! Давай, бързо! Шопо, показай! Айде то, свети, свети, давай! Колко стой така, колко стой така! Скрил се! Свети, ти отиваш, ти отиваш, свети, ти отиваш! Тони, прибери, бе! Дай ма пак, Румба, покажи там един чак! Айде сами, айде сами, пред него! Дай Ване, дай Ване, дай Ване! Иване до край! Прибирай, Дино, прибирай, Николай, отишъл, прибирай, приятели за това! Алекс, 8, Алекс, 8, 10! Лично! Лиза на вътре! Е, Марто, взимай бързо! Айде, да, шеф, давай движение! Айде, Марто, движи, айде го светли, айде го светли, хвърляй! Хвърляй на светлин! Коко, айде, Коко, ето тя! Долу да падне, бе, с тия сте играли камбал, бе. Долу да падне. Гледай! Сами, аван се предвидиш. Топ, Сами, айде.
какво искаш бе? Последна ще. Да. Айде, Сами, по-бързо бе. Алекс! Айде, да насам. Оставай топката на тези. Синьо е, бой. Боже, айде, Алекс. Айде се, давай, Божи. Вади. Дай, Вади, дай, Вади. Дай. Вади. Нищо, Вади, добре, добре. Добре, да скъси ти. Свале до, свале до. Иван, провери. Мива на кони. Божи, покажи се. Отлично. Шопов. Браво. Шопо, спокойно. Може. Иване, спринт. Отстъпай се ти. Дай до края, дай до края, дай до края. Мари, води. Велинов, да тръгвай преди да си видял каква е ситуацията. Браво. Това е твоя човек, Велинов. Нищо, добре, браво, браво, да си видял браво. Ситуацията. Франко, прибери. Води. Така. Вием високо. Забирай напред. Дрибъл, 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 не се бави. Иване, какво е? Алекс, ела сам! Обърния, обърния. Браво, айде по. Сам си, Миро, отваряй, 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 отваряй всички. Вади, чакай, Вади. Отваряй всички. Чакай. Вели от стъпка на стъча. Пускай да върви. И ти си, Вади. Айде, движение, движение без стопка да видя на всички. Дай, са сам. Браво, Шопо. Ти си сам в центъра, дай, бе, човек, бе. Ляво. Всеки път е сам зад гърба на калфа. Ради, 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 Божи, дай! Ама защо не излизате другите? Алекси! Виктор и Велинов, защо не сте излезнали? Румба, покажи! Само пошка! Румен! Добре, добре, добре! Шопов! Близко там! Тук до Петя Богатива време! Шопов! На линията Нико! Никола, влез към Алекс. Румба. Стъпай. Ето го долу. Още води. Лекси, Лекси, Лекси. Да я запазим, Никола. Да я запазим. Нищо, добре, прибираме, добре, давай, давай! Алекси! Браво, Румба! Там! Води до край, води до край! Никола, стъпай! Никола, стъпай! Виктор, защо не си включил? Вики, вече си крило! Искам да си горе високо! Може! Шопов, на линията Никола! На линията Никола! Браво! Румба, остани! Участвай, ако Коко го няма, участвай ти! Ей! Браво, Богове! Добре! Браво, чета! Божи! Божи!
може. Той се е включил. Подгони още тук, бе. Подгони още тук, за да си я вземеш, бе. Правите простотия след простотия, абсолютно всички. Чакай, не ги бием високо. Чакай, стой сега. Хвали там. Рубе, излез с леко и ги чакаме тук. Николай, Алекс! Иван! Реакция, реакция! Шопов, внимай дегнал. Шопов. Дрибал, дрибал още, дрибал още. Никола! Може ли малко по-динамично да играеш, Бождане? Иване, ела! Може ли малко по-динамично да играеш? Никола, гледай кой е сам. Шопов, линия бързо. Вали, връзка. Вали, слез да си връзка там. Айде, развижи се, чумър. Развижи се, че тук чака да е град. Чака да е град, развижи се малко. Никола, ти? Давай, нищо няма, давай. Добре. Чакай малко. Алекс, чакай. Румба, останият ти е даде! Румба, стой, Румба, стой! Румба, останият него място! Шендуков, човек! Браво! Браво, Олег! Браво, Олег! Давай същото темпо, продължай! Давай ти! Лигновци! Румба, само излизаме леко напред! Леко напред излизаме! Лице имаш! Лице имаш! Дай! Не се смели, Коко! Браво! Кава, реча, кава! Димал! Кава! Виктор, остани от тази хик ляво. Чай се насложи проект. Виктор, ляво. Давай! Алек, прибър. Айде, Бождар, давай! Иване! Насам, към Алекс! Близко! И внимавай гърба! Шопов, къде си коляното? Къде ще боли? Шопов, 17. Назад, на линията е Никола. Браво, Ники! Шопов, Никола, стой, подсигуряваш! Браво, Шопов! Браво, Никола! Илиев, браво! Иване! И внимавай с задния. Рума, готови! Готови! Без фал! Айде, позиции, давай! Това е бързия начин. Светли, пренаси горе в дясно. Вени, откачай! Давай, по-бързо е! Ние след не може да пресираме! Вани! Браво, Никола! Вани, айде, Вани! Давай! Давай! Смяна! Бали, ела! Смяна! Вако! Нападател Шопов ляво! Иво, стой дясно, Иво! Иване, нападател! Иво, ела дясно! Айде, Божи! Качай! Иван,
Петли, какво е това, бе? Ти карате ли тренираш или футбол? Какво е това, бе? Иване, стой, Иване, стой! Стой! Ти те разиграва, стой! Нахваляй вече я сам. Нахваляй да се спорим 10. Само да хванеме там, да няма паска. Друго, внимавай. Шопов малко към Алекс. Дай, бъжда, бе. Алекс, срещай! С хората! Алекс! Внимавай се! Номер 16 някой! Иване, ти! Шопов, нападател, Дидо ляво. Алекс, ела сам. Значи двама горе. Колко и бошката горе. Свети влизай вътре на цикът на халфа. Наливът горе. Шопов, слизай. Слез. Викторе, зад гълфа ти. Викторе, слез. Рудо, от друга страна. Давай. Дидо, показай. Влив, да! Ти имаш човек, Велино! Дай! До края! Велино! Къде ти ти? Къде ти ти си кой? Дай, пускай Буждара, е! Шопов, стой! Чакай! Само номер 10 затварям. Влезни дупките, влезни дупките. Шопов, идай! Топка, топка, топка! Топка! Браво! Обувката. Чакай. Да, излезе, няма по-добра. Добре, Алекс, чакай! Алекс! Чакай! Гледаме топка. Иво, внимай гърба, Иво! Внимай гърба! Средата! Браво, Ники! Чакай, Рубач! Задръж! Алекс! Диле, реакция! Иво, близко до Никола. Може! Плазо! Алекси, дай да сам! Сам!
Давай! Румба, клани човек, румба! Човек! Айде, атакуй копката, бе! Това само пущане, атакува всички гледате и се чупате назад, бе! Нищо, Никола, нищо, давай! Тара избива копката и вие гледкате, бе! Само е пусни, Шопов! Шопов, само е пусни! Давай! Колко качвай? Качвай, Мартин, ляво! Не вършай! Давай, прибирай, Дино! Оставяй на малко по-коло, за да сте опция! Или може да играеш с него! Вани! Така! Хайде! Колко е? Ми я риташ тях. Така, Велинов, давай, заставай. Стой, Вани, стой! Ти! Стой! Иво, внимавай! Иво, 10 внимавай! Абе, Дашев, обадяй ги тези топки, сте си ги пускал! Празно, Вани, тръгвай, празно! Кога не? Довек си це! Борисов, колко отлична борба, давай. След ни, давай, стой вътре. Качай. Възграй! Качай, Велинов, не се колебай, давай! Сам си! Браво! Добре, Коко! Абе, Велинов! Велинов! Това ли е по-добре да излезеш? Излязло ли беше? Добре, изпълнявай корнер, давай. Коко, ти е! Дивай двамата. Ти! Иво! Хайде! Бали, спрес! Любо си признава, че колко ти, само ти! Бали! Иво! Всеки човек! Люба, човек! Люба, 8! Люба, човек! Коко, заложи си хубаво топката. Светли! Айде, Коко! Тони! Нищо, давай, нищо! Дай, Велинов! Не! Тръгай! Как така му отваряте винаги обратния пас да ви преодолява, бе? Иро! Дай, Вани! Стой! Иро, спринт! Дялото! Иво, пази се! Нищо, добре! Браво, Румба! Дай,
Браво, Дине. Иво, бързо, Иво! Ники! Не, Дино, ела, Дино! Ела! Дине! Топка, гледай! Коко се спаси, излез от ситуацията! Иве, става, Иве! Коко остави топката! Дай пет на момчето! И се нареждай! Иве, става, Иве! Искър ли до? Да, ако има някой да тиш. Айде, Коко, оставай топката, оставай я! Ти си я мъкнал с теб, играй, играй бързо сега! Бързо имаш човек на гърба! Не, Никола, много си отворил, Никола, събери към Любо! Сваля я долу, сваля я долу! Ти си играл с едно, сваля я долу! И се нагърби! Взимай! Иво! Да, ще писка, супер! Добър, добър, добър! Поемай напред, Марто! Има решение, бързо! Отлично! Давай, Коко, нарежда, айде! Давай! Давай позиция! Влизай навътре, Коко! И напред! Давай, Тони! Давай, Тони! Давай, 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 давай! Вставай, Даше, вставай! Светли, излез! Аре, бе, сетли, сложи тази ръка, бе! Направи. Сами. Трябва да вземеш. Сами, каста за... Давай, Иво! Давай! Ишо, дай Иво, дай Иво, дай Иво! Добре, добре, добре! Дино, Дино, отстъпай назад! Никола! Никола! Внимавайте! Дино! Напред играй, Коко! Давай, Тони, отивай, ставай тялото! Дино, скрит назад! Да, го отзад. Дай, Коко! Марто, влизай! Да, ще вставай! А, Любо, заставя се! Богове, заставай! Изчакай сигнал, Коко! Нагласи се, бай, изчакай бай, сигнал! Бай, Дино, за син! Иво, син! Давай, Тони, син! Готови ли стоите? Дай, Коко! Ставай, Гоне! Велинов! Дале, ще те мъчим, а? Марто Борисов! Ляв външен! Коко! Десен външен! Хвали, ава! Шуп с нападата! Давай, Коко. Давай, Коко. Давай, Коко. Сами. Сами. Стой вече. Не, прибирай. Браво, внимателно. Браво, Викторе. Просто, Сами, отстъпай. Гледай. Отстъпай, що ти кажа. Дидо. Сами, ти. Дидо. Там, там. Айде, Марто. Браво, Богове. Иво. Дидо. Бърза реакция. Бъркат балата отзад. Искаме сте готови. Давай, давай, бързо, давай. Иво, там внимавай, Иво, ела сам, Иво! Иво! Спокойно, Сами, сам си! Никто е! Много си отворил! Браво! Ляв! Газ! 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 Никола, едно страни! Едно страни! Оле, държи! Ей, държи! Да! Ти си много сам! Бързо! Това не е сериозно, бе! Айде, скоро там! Тони, Коко! Светли! Дино, готов къса! Не бързай, не играй назад! Така! Така! Нищо! Давай там! Ма може паста да мине през Коко, не да прескачаш хора! Коко заминава, Коко пуска, заминавай, Сами, Сами! Айде, Коко, взимай!
нека с лице да играе, така. Така, идва сами. Браво, браво, игра напред. Може, може. Пак си ти, сам си, сам си, отвори вики само. Само от... Колко? Можеш. Аре да мине, бе. Дай малко сила, бе. Всеки път. Викторе! Дялото. Дай, готов. Дай реакция там. Там! Шобо. Не бързай. Румба. Браво. Ето го. Добре. Дялото служи. До края. Иване! Марто, влизай! Любо, ляв крак на страни! Браво, Тони! Влизай, Тони, влизай! Давай! Браво, Любе! Тони! Сейчас ли влизай? Викторе, сами! Абе, изиграйте, бе! Върни се, Коко! Айде вътре, давай, явно не чуват! Айде, хубава! Вътре! Съди! Абе, върни назад, де! Играй бързо! Давай, Тони! Марто! Айде! Добре, Марти! Пак ако идеш по-рано, пак ще си я вземеш и си вкараш, бе, човек! Що не го разбирате това нещо, бе? Коко, айде! Хубава топка! Топа, всеки човек! Вики, готов! Сами! Извън наказателното сами излез! Давай! Обръщай се там! Играй бързо! Марто, много лесно! Коко! Усиле! Програма се движи. Дила, прибирай, дила. Айде, Вики, играй. Така, сложи тялото. Дила! Никола, ти до край. Топката. Не изкараш, Коко. Дай. Играй навътре, така. След ли усиле? Сами навътре. Викторе, сам! Поеми я! Поемия и го отпред изпреварил на Марто! Дай до края! Сами отвори! Дай, Джино! Дай, Коко! Иване, тръгай! Дай, Джино! Давай! Иво! Иване! Не бързай сега! Шопов, дай! Сами качи! Дай! Айде, Мило, какво става, бе? До края се румба ти, трябва да я вземеш. Пак! Браво, румба! Никола, назад! Бързо, Марто! Тони, слизай! Ето го, Тони! Айде, Марто! Давай, бързичко! Седли! Колко ако свалиш на светлия, по-лесно. Светлия, не! Добре! Не я губи! Коко назад! Бързо! Марто газ! Сад ти набира! Сам дай! Нищо, браво! Там! Браво! Браво! Не може да покажа малко как да се върна! Шопов, до край! Дино излез! Добро! Сами още към човека! Дино, прибере! Още! Никола готов! Айде, първо напред!
Чакам вас до последната минута, ми направите нещо хубаво! Давай позиции! Айде, Тони, айде, Тони! Давай на мястото си! Давай! Поздравете, децата! Браво! Браво, машина!